Simak certo. Aspetta. Che doktor sempre la čovjek. Emi. Kaj, katki? Polje. Еми, Цяло време. да, като си играл доста... Айде, знаеш как става. Сега с как? Има за... Еми, то всеки мой срак, човек. Малко че ципи заради фрапса. То си имаш. Ами чекай сега. Ето спелял, сега ще ме Чекай сега, искам. къде е търса. Събирам това. Ще се напее три кола. Ето с дълги. Дълги. Чак не спе таки. Човек на знаеш ли, в тези 30 кусор минути после няма да откачиш. Значи те, кога да го спра? Да стане, стане сега. Ами, стане... Сега, час. Час, ами, стане... Те и 54-55 са спрем. Ела, мишкар. Фас. Какво? Както гледат, ги пръскам от всякъде. Ами, кажеш как. И да, после какво времето държи, така. Четири минути. Значи, и така колко това? Не знам. След някой минути спрем с... Аз трябва да се смия сета. Виж какъв меч ми се падна. Стай, пези. И какво се прера? Охо. 2 часа. Отдавна. Или един и половина беше. Един 22. Това се да студо. Капитал. И... С кое се спира? А? С кое се спира? Сега.